Хотспот. Хотспот. Здравей, това е Хотспот по CDTV. Как се казваш? Андрей. Коя песен си избра, Андрей? Ами граф, на графа и Сантра Тяло в тяло. И кого ще поздравиш с нея? Ами Васко и Пепи. Кои са те? Ами моите приятели, с които съм тук. И какво правите тук? Ами плувахме малко във фонтана. Ма ти влезе във фонтана? Ами да. Целия? Да. Сега не си ли мокър? Ми малко. Ти ли е студено? Ами малко. Добре, премери се да не стигнеш. Някой друг ще поздравиш ли? Ами... мама... и никой друг. Добре, мама. Да. Хотспот. Хотспот.